И здравейте YouTube, аз съм S1903, това е Team Extreme и това е моето интро за канала ми. Ще снимам на геймплей игрички, ще правим томболи, ще раздаваме игри, премиум акаунти, за всякакви игрички, акаунти, ще раздавам такива, ако е предложение да снимам на някоя игра, ми напишете долу коментарите. Не се лъжете други. Ето това ми е канал. Една секунда. Да не се лъжете, че е друг. Ето една секунда. Ето Joker BG TV. Ето ми е снимката. Скоро може би ще променя, защото не ме кефи. Ето, това е моя приятел Скрафо. Все още да видеоклипа. Това ще е първия. Ще правим томболи на всеки 100 абонирания. Ще слагам, ще правя една голяма томбола. На 1000, не на 10 000 ще раздам 5 премиум акаунта за Minecraft или за League of Legends, ще видя. Ще имам като игричка, като Mafia 2. Разхода. Ето като Mafia 2, като Hunter's Trophy, като Killing Floor, като Minecraft, като CS и като много други игрички. Това е моето интро. Дано ви е харесало. Ако е така, харесайте, коментирайте. Казах ви, ако съберем на този клип, ако съберем 100 харесвания на този клип, ще направя утре, ще направя на 20, след 6 дена в събота, другата събота. Ако събере поне 50 лайка, в събота ще направя томболата за PvP България. И това беше от мен. Довиждане и не забравяйте да коментирате и да харесате и да се абонирате за мен. Помнете, 50 лайка и правя в събота ще кача клип за томбола в PvP България. Довиждане!